Ай, пращай се. Васко, не мога да игра с тя. Пише, че ранка ти е слаб. Чакай, бе, не съм го сменил още. Ранка ли не се смина? М. Той ранка не се смина. Да, бе, що се бъжика? Чакай, сега има дубликация. Аз съм с не с. Що направо, Аз бе? мисля, че играем ранкед, бе, брат. Някак да играеш ранка. Виж му ранката на този Васко. Аре, бе, иди. Абе, какво ми е? Бронз ти е ранка, бронз. Абе, не е да, тук не съм играл аз. Аз случай обясняваме, Васко. Добре. Там ще не изкарваш. Айде, момчета. Аз не видях между другото какви са. Екаре са всичките. Убих един и те моля. Васко умря, нали? Там може да го бия. А. Заедно сме. Бе. Ама не. Ай, взимай. Те човека тръгнаха и накрая да се вземам и Васко и кай вземам. И много хубави дръпвания. Майко, че тъпи. Брат. Можехме да се направим и се направихме тук на... Да. Много добре. Взимай, ти ще вземеш. Ни за друго говорим, аз е спокойно. Айде. Този да скочим, мисля, че ще го убиш. Стикаме. Педераса, как взе топката? Че ме изстреля. Васко, цъкна го, че ме убива, брат. Айде. Влиза. Не, без пала. Как без пауъра? Ми, те, брат, без. Аз да съм сигурен, че ще влезе, брат. Аз ще ударя един-двама и то пак ще ме се заради. Ай. Васе, браво, скочи и ги направи с пала. Те се прави. Те са прави, съм 2000 демичо. Така се прави, момчета. Да. Иначе тази игра играхме долу, брат. За 30 секунди направихме обрат, пък за 3 минути и половина си гола си кара. Към английски е това начин. Само да не мога цъкна от началото. Ще ли идва? Тръгвай, ще пусна. Влиза. Майко, мислих, че я пропуснал. Да. Не бе, брат, аз нарочно ги чакам малко. Васи, я пак. Япмаме, Джони. Япма Кенди не бе, Зоро. Лошо. Добре. Бързо победа. Пак ли ги изчака, бе? Не бе, не съм не можах да взема топката толкова бързо. И колко му удари ти? Те сме изкъртиха.
Добре. Айде, Зоро. Айде, ще го изпере думата. Добре. Един го убиха, ама другата ме изчака. В раз. Как ме изгърмя тая? Как не влиза? Брат, 45 секунди, ще моля да ги задържам, бе. Да се надявам, Шилто е там. Амирева, овца. Ние сами се усложнихме играта иначе. Нищо е за гости, но ще знам. Мършо! Мършо! Ей, Буклук, дай топката. Браво. Не, чай само една секунда, че да. Видявам. Бре, четка ми писа нещо. Дай, бъбра. Чакай. Ще се събираме за кола. А, Браво, момчета, харесвате ми тази вечер. Не стикат миналата. Аплодисменти за вас. Момчето се раздава и. и как бе? Значи не става тъй. От нищото. Биби, майка ти. Скача, бе. Ха, как го дръпна. Васко много хубаво я подаде, брат. Браво на вас. Такава бухалка ми изигра. Направо те върнал първи клас, а? За кого ми я подаде? Не съм те я подал, бе, глупак. Той не ти я подаде, то просто му е взе. Добре. Аз за 30 бягам оттам, да не съм наръткам, че как после е прескал. Не те ще ли да кажеш, Мати? Табичката. Ти сега за първи път се дошъл в на Fire песента, виж как казва. България е страната, където на по-често са педалите. То ще аж дори към мене. Вир. На. Ти си едно в залата, аз си кирве. Брат, аз си се намещах нещо. Да иба майката ти. Тук ще стане лошо. Франка и Тарата имат пауър. Изхъртеха на брат. И сега Едгара на пауър, това е лошо. И хайпър има. Да, че го видя. Хи. Да иба. Браво, Васе! Иди ме пода. Най-добре. Другата само ти е.
Не. Братко, може да го изкъртиш. Не мога, с Франка не мога да стигна. Той Едгара ще му уби. 14 000 кръв ли? Ех, Добре. тук тарата е Франка ли, не знам. Бе, в принцип, знаеш ли какъв герой трябва да имаш за тук, брат? Някой танк. Не е такъв дед, всяка динамита, брат, дед да им стукиш кулът стената отпред вратата. И да им трябва да я заобикаляш тъй път. Тук ще набият много, то скренга ще го гихилва, сега си бал майка си. Крием виж чо. Брат, как трябва и двамата и тримата? Бягай, възи. Ти няма да идеш бягаш. Да. Защо му подадах пак да майчи, ба? Излагаме и... Добре, нищо няма. И майка му да е ба. Бам! То ще му е ба майката. Гол ли? Гола. Гол е. Даже го чаках да се изхъбли пала. Това се цвиги, бе? Чакай. Това се не чакай, трябва да почваш. Добре. Мържа да виж какво направи. Браво. Та с бая пъти му уби. Мата тръгва, аз мата тръгва, ах. Не, трябваше насам да я ритиш. О, топ. Ще ме дръпна. Дали ще издържим 40 секунди, а? Браво, браво. Вас се цепи го далеко то успева. То. Я, маме. Аз как съм застанал до топката. Пази се. Никой няма да... Това е майка ни да ба. 86 000. Аре, Васек. Добре, връщам с думите Васко и по-добър от Анчо днеска. Аз като ти казвам. Днеска казвам, пак. Само за днеска. Да. Защото не съм ме виждал. Не, За бе, това Вася, сигурно. ти не си виждал какво на мене. На мене, ако виж на мене какво, знаете, че не ми е ден. Не стана, брат. И се смиеш, питай Приско да така уния път с сопата, човек. Като ние победа не можехме да направим. Човек, всяка игра загуба. Сменям героя, загуба. Всичко правя, човек. Взема си най-силния герой, загуба, бе. Подай ме. Не ди! Откъде да ги знам, че откъде си? Каче? Къде е скучил, брат? Късно Ей. беше, смисъл. Не мога Много го късно го скандирах, този педерас. Ти, защото двамата дойха до мен, брат, пък и двамата не ме удариха, смисъл. Аз ще видим те идва майката на теб. Лошо, не ги скача. Не, бе, пуснах си и без да искам. Нищо, бе! Ах, Лайнар. И той как стреля повече от мен? Брат, ти му се навираш нормално. Тук Рикото някой трябва да би спешно. Добре.
майка, че брат, сега махам от нашата полиция също. Някой да идне там, тъй ба се браво, бе. Айде, Васе. Твой ден часа, ама нищо се разиграхме, айде, Васе. Айде, Васе. Ще дигам 1000 купи. 90 ще клишвици. Брат, аз диве си искам да стигна героя. Ей, тук имам Джаки конкурент. Демиров Иво стартира лайф. И на мен ми излезе. О, и на тримата, аз се чуя. Има тайна майка, той изтъмва. Може стана, виж, то всичко разби тук. И Лайнар. Проблема, къде си майка ти шива? Ей, тука. Това се стреля, бе, брат. И дръпна му мастията грозно. Вас идваш ли скоро? Да. Айде да го убиеш, викам. Така бомба ми изигра, бе. Васе, трябваше само да я изчистиш, брат. Еми аз я изстрелях. Е. Поне този мастън бе пръвното му бе, брат. Лайнарски работи пак прави ти. Трябваше така. Васе, Без да искам случай. Брат, то знае на майка обаче. аз щупи си твита пака. Моля ви се, само ако мога да държи. Много кръв, ма. Махай я. Махай я, Васе, аз ще те пазя, брат. Сега ти е, че Добре, браво, Вазе. подай на майка, освен да се фърли, друго не виждам. Не, чакай, не бързо да скачате, брат. В смисъл, точно е изкъртил такова. Не, добре, хубаво, не спуснах пауъра. Сега ще направят. Идеално. Защо? Дейва, ако ми беше скочил. Нищо. Участвах работите, дето казах. Ама нищо, една загуба, 15 победи да правим една загуба, че не е проблем. Проблем е, брат. Добре, проблем е. Да, бе, проблеми, бе. Ти си туш червен. Колкото сега, ако не е стар плеер. Стар плеер на майка си подкрепиш. Аз няма го допусна да е той стар плеер. Добре, брат, се браво. Айде, тръгвай. Ай, мачо! Ай, Мачо, ли да тайба? Кой избяга, бе? Си от него. Ай, пучо. Лошо. Не виждам. Чупи го ей. Кой го щупи той тук? Колата кой? Да му иба майката да му изсъхнат ташаците. Вано фено е педал. Точно уби. Айде бе. Хайде.
Никам нас е, махай, бе. Майка ти. Ти ще фана. Хайде, давай, скачай. Не. Васко, Блеса с... добре. Браво, бе. Добре. давай малко още че хайпера свърши, брат. Искам това да става. Браво, бе. Ай, чакай, ще. Добре. Давай, Васи. Чакай, То няма смисъл, чакай. няма смисъл. Земя. Нас... Продължаваме ли? Продължаваме. За ти как да я вземеш обратно? Той не трябваше да става вече. Фърляй са. Бой. Браво. Ай сега. Трябва да убием и джакет. Пъня. Тръгвай, мача, ти беше едно. Добре, няма тултове поне, това е хубаво. Ама тут са влезли стопата си, мама. Добре, майко. Не мога да я вкарам, няма толкова време. Бе! Фанах я. Бах ти спорваната играл и... Не, какво искаш, те надоминираха като цяло. Ама пък... Они как всеки път на косъм се спасяват, брат. Това наистина беше на косъм, брат, няма какво да се... направо. Единия фаща, другия фаща, другия фаща. Направо си едно пишката фащам, бах му майката. Ти ли правиш това? Малко те от това трябва. Майка ти ще бая. Вкарвай я, бе, ари, бе. Да си изхъбил, тъй чакай я. Браво, бе, Сопол. Бейбе, тикенцини, бейбе. В газа ти, бейбе. Васе. Само скочи, брат, скочи има. Ари, Васе, ти си. Искаш ли питам? На? Ще изтърви, ти му хруща. Аз си мислех пак да му я върна, кай, взимам пък после да ме обърнат. После ще да псувам цял живот. Ти ли? Мене? Не, Васко, че той не е вкарал. Той беше по-близко, бе. Момчета, Защо може да ме видиш? Да, трябва да изчакам преско. Кое? Ти трябваш да ме чакайте как. Ти сега рекото брат ми е макънтра цакър. Не, само тебе ли? И какво си помисли, че правиш педал? Финт? Гледай. Направо го финтира. Газа му влезе финта. Да не ти влезе на тебе, гледай. Дали ще вкарам се? Не. Няма толкова мастина, има изкърви. Изкърви. Какво да направи? Изкриви, исках да кажа изкърви, казах. Майка, ти. Неграмотна работа, просто кой ще кажа. Гледай го, брат, не мога да стигна да му се извиня даже, бе. Не ми я дай, какво ми я даш? Няма на къде на друга да я срема. Не на мене. Не виждаш, че аз не искам да ми я даваш. И тук ти защо не се объркам майка ти да е бал? Бах, ти рикошета.
Ти напредете, тримата са там. И... Ага, нишка. Някой да помогне, бе? Няма, брат, ей. Кача. Майка ти шиба, бе, брат, стига, бе. Браво, е. Оп, Ай, педераса! брат, тук стана лошо, че те имат павари, пък ми не. И аз съм Джаки. Много съм глупав. Тя как ще му я подадиш, бе, брат? Брат, исках да ги дам напред, аз много тъпо. Царата псувам ли цял живот? Що е, бе, брат, много тъпо изиграх, бе. Бах ти лайното грозно. Еми, дами и господа, това беше. За кой, бе? Ей, свършва ти видеото. Айде. Аз викам на нас ли,